Здравейте хора, аз съм Юския и тук сме Слави и Съни. Така е, Катето от Сандански БГ и това е, не знам кой епизод, ще видите там това. Какво ми правиш ти, бе? Ева те спачкаме, Така, в този епизод какво ще правим? Да, ще си инчант на меч. Ооо! Да ви взял. Какъв рефлект? Искам да ходим в Недъра. Ами следващия епизод, последния ще е. Ти направи портал, са. И нещата ще ги намеря, не знам откъде е. Какво ти трябва? Кирка ти трябва? Да, ама трябва диамант да има. Нали имаш диаманти? Не, това. Еми, два. Слави, имаш ли един диамант, бе? Да. Еми, дай на Катето да направи кирка да и в Недър... къде да ще направим Катето? Недър. Да, в Недър. Там къде има опасни яки работи. Да, и къде има гастове, къде ще не убият за 2 секунди. И как го кажеш сам? Много спокойно, да. Тук кокошките се размножават, прасета, тъпи крави, дайте ми такова. Диамант? Един. Не са. Вече къде е, бе? Вече не знам, не сме добавили. А на линия ли е? Да. Няма добавите. Тя, ако искаш, ще да напише, не иска да играе, мързия, имам лак, ще щупа компютъра, да не коментирам как ме връща. Тук 2 крави. Не знам, аз нямам лак. Ти, аз снимам и допреди колко 30 минути някъде си оправях компютъра, беше загрел и сега в момента пак загрева. Какво е това? Да, и нещо беше развалил и тук Слави ми каза да го оставя да изтегли и горе да остана и... В някой ми писа, чак. Слави ти е писал, другия Слави. Да. Тук къде трябва да... Аз изобщо аз съм в компютъра, ама никъде не гледам какво прави. Окей, така. Трябва ни лава, която е угаснала. Не сините там къде са. Да. Имаш ли лава и вода и да го направим? Всъщност, мисля, че имам лава. И аз чакай сега ще... Който не си сетнах. Защо ли? Който как ли ще прескоча, за да мина, защо ли? Напиши хубаво. Да ти се сещаш, че не съм го сетнала. Няма как друго. Топа рефлексия пробвай пак, тъпа до мен. Тъпа до мен, аз мислех, че ще опитва да телепортне. То модератор. Кой модератор? Ние с кой плагин защитаваме, бе, Кате? С Faction, мерси. Най-добри ли е? Не, всъщност по-добре защитава с резите, ама без пари да ти взима, отколкото с Faction. Я питай дали имаш шапчети. Всъщност предпочитам и като строим и само да си защитавам, както и да е. Чекай да питам админа. Аре, бе! То модератора админ, нали? Модератора в роля админ играе, нали? Може да бамва. В това ме изключи от компютъра му, бе. Да му сина. Това какво ще да правя? Да, лава. Никто. Някой ми е гръбнал лавата. Някой ме взел кофта слава. Аз нямам нищо. В смисъл, на мен много стол ми... Да, и пак става също като преди. И трябва да рескам. Имаш кофа, взем ти кофта. На мен ли, бе? Да. То нормално, то на мен всичко... Си седна хомо. Ти хома, не си ли го седнал до сега? Не. Ючо. Шо е? Имаш ли кофи? Кофи. Катето ги взе. Ти да ли да видя в честа ти? Катето ги взе кофите, бе.
Колко имаш? Еми не знам, 4. Три. 3-4 имам. Три са. Еми като взе едната за това. Защо сте на Аз тебе? вземаш три. Некой да направи ферма за шугърки. Не. Ката аз са, ония, да не казвам какъв, да не псувам, ме уби и ми взе какаовите зърна, сега не може да си направим такова. Аз имам хора. После ги направи едно дърво. От вече нашите често си. 8 левел, събирам 10 и си инчантвам. Кате, айде си направим наковални, бе. Айде. Как се прави? Чакай малко сега да направя първо. Дал и... Ай па! Фъгле! Много мраза така, бе. Добре, хора, кажете ми как да мана този тъплак, бе. Утре си преинсталирам компютъра, бе. Какво става, бе? Че се логна, че... Така. Добре, сега. Тук 30 флоп. Кате, ти с 30 флопса си, нали? Да. И 30 флопса е по-добре ли? Плага се. Ами, на мен ми е на... Не, по-добре. Лаги ми. Аз ти имам хом. Да. Аз от хома ще си дигна 10-тия левел и... Опа, хора! Кате! Звънат ми по телефона, аз в момента през телефона говоря по скайпа. Има проблем. Опа, и познай кой ми звъни. Любка? Каква Любка, бе? Това много ме претавава както Любка. Казах, преди споменах за ток. Добре, се едно ще извънна с малко. Дано, добре, гаджето ми звъни. Дано да не ми гледа YouTube-а, защото ще помисли, че клипа е по-важен от нея. Дано да не ми следи страницата. Аз ще такова кокошки. Сега. Никаква кокошка не знае. Бах, Еле... Кате, защо се... Какво е да ти кажа, познай кой ми е Любка. Аз Любка вече не е абсолютно нищо общо. Мале хора, верно да не ми следи гаджето ми профила, че стане лошо. Гадже? Гадже на Илия. Моля? Нищо не става. Просто нищо не става. Кате? Значи, това беше шега. Да. Аз ще Да. Илия не нямал преди гадже. Изобщо няма гадже, знае тя бе, човек. Нали? Знае ли? Да. Нали за това скъсах. Дано и Любка да не следи YouTube-а ми. Че и гадже на Илия. Нищо не става. Просто играем. Това е шега. Точка. Да. .com. Шега.com. Шега. Да. Просто шега. Не се засягай, въпреки че няма мисли профил. Няма и да го казвам и ти не го казвай, ако аз не съм ти казал коя е. Няма и да ти кажа. Мали сега всичко ще разбере. Не е честно. Ти снимаш. Ютубъри. Илия. Да, нещо свързано с Илия, не разбира. Добре, спираме епизода, ето гледай са. Колко съм разсеян. Идвайте, бе. И в този епизод не си инчантах меч. Значи, хора, извинете ме, но в следващия епизод, значи имам проблеми с гаджето ми. Защото Илия витае в облаците. Да, гаджето ми има любовни проблеми, много ще ме бие. И елате горе на покрива! Айде, вие там се сбоговите. Чао! Защото аз съм по-красива от вас и не заслужавате и аз да дойте. Скина ми по-готина. Айде, сам ли ще си завършим епизода, гати? Да. Чао от мене, някъде няма да ме видите сега. Ако изобщо те чувате, ако изобщо настрои програмата да се чува какво говорим, ако не ще правим много видео. И това беше от нас. Чао!